Ще говоря за два термина и се опитайте да ги разберете в началото още. Значи, ще говоря за старозаветен сборник. Това е момента, в който още тази старозаветна литература се е събирала наедно. Това е процес. И ще говоря от друга страна за старозаветен канон. Това е вече момента, в който старозаветният сборник е факт. Книгите са събрани и всичко е възприето като едно цяло. До момента, в който някой е сложил спиралката, подвързва го и казва, е това е. Това е книга, няма друго. Това е. Значи, това са две различни неща. Процеса на събиране на трупване, старозаветен сборник и момента, в който вече имаме нещо, което имаме днес пред нас. Това са като време, като продължение на време, близо 20 века. Сега, откъде тръгва или как се заражда идеята да има такъв тип писания или откровението да бъде записано? Евреите имат една много интересна дума, която е машал, думата се нарича машал. Това е дума, която се свързва с разкази, повествования, които носят по-различен, по-особен заряд в тях. Носят нещо божествено или поне претендират да носят нещо божествено. Тези машали, слагаме едно окончание от български език, т.е. много машали, са били по някакъв начин запазвани и разказвани. Опасението обаче винаги е много сериозно това, че при разказване може нещо да се деформира, промени, нещо да се забрави, да се премахне. Така в един момент се ражда необходимостта тези машали да бъдат записвани. Това записване гарантира, че те няма да бъдат променени. Традиционно свързваме с това първично записване името на Моисей. Те ми казват, че има две много крайни становища, свързани с Моисей, които са неприемливи и двете. Едното казва, Моисей е автор на цялото петокнижие, първите пет книги, другите казват, такъвто Моисей няма такъв. Не съществува такъв. Това е измислена личност, която юдеите са измислили, за да могат да предадат авторитет на своята история. Значи, православното богословие по принцип не си пада по такива крайни формулировки и хипотези, а и не е редно, не е разумно, не е научно издържано. В крайна сметка, наистина Моисей бихме могли да свържим с първите записвания на определен законодателен исторически материал. Законодателен материал вече може би се сеща, става дума за 10-те Божи заповеди, а исторически материал всичко това, което той описва, това, което се случва в пустинята. Сега не си представяйте Моисей като някакъв майстор на разказа, който сяда и надълго и на широко редактира, приписва и къса съответни там глини таблички или острахи. Парчета от глини съдове, на които вероятно първоначално се е пишело. Той е записал основни неща, основен материал, който основен материал, минавайки през времето, ефекта на снежната топка, натрупва около себе си допълнителен исторически материал. И така в крайна сметка се оформя един сборник от пет книги, което е начин Моисеево петокнижие. Това трябва и това е основата на старозаветния сборник. Като го разказах така кратичко с натрупването като снежна топка, това не е процес минал през една зима. Това е процес, който трае, ако приемем хипотетично, че времето на Авраам е около 20-то столетие преди Христос, ако поставим Моисей някъде 14-13 век, и окончателно този сборник е приключен през свещеника Ездра, че вече 5 век преди Христос. Значи става дума за времето от 20 век преди Христос до 5 век преди Христос. Около 15 века свързваме с развитието на Моисеевото петокнижие, първите пет книги на свещеното писание на Стария Завет. Битие, Изход, Левит, Числа, Закон. Не напразно в този сборник, казвам, защото е от пет книги, може да откриете различни следи от различните епохи, което и гарантира правотата на моята хипотеза, че не моя, на хипотезата, че това се е случило постепенно. В това петокнижие има думи, които не са от времето на Моисей. Има обяснение на географски термини, понятия, местности, които не са от времето на Моисей. Пилото е те да са от царския период, пророческия период, например формулата «Тогава у Израиля нямаше цар». Такова изречение може да се напише само когато в Израил вече и има цар. Тоест, ако приемем, че царския период започва 1012 година с коронясването на Саул,
то при всички положения тези думи са вмъкнати в Моисеевото Светокнижие след този 11 век или краят. Тоест, в Моисеевото Светокнижие имаме една Моисеевска ядка, едно Моисеевско ядро, което е допълнено по-късно от различни редакторски ръце, за да имаме Моисеевото Петокнижие такова, каквото имаме днес. Каква е причината то да се появи? Понете ли мене говоря за 5 век? Тук може би ще се наложи един линк, защото не знам до каква степен сте наясно с историята на древен Израел, но израелтяните попадат в Вавилонски плен. Това е един класически хронологичен момент или момент от хронологията, който е фиксиран като година 587 година преди Христос, т.е. 6 век преди Христос. Те попадат в Вавилонски плен, след което със следки едикта на Кир Персийски между 540 и 539 година те са освободени и се връщат в Юдея. Връщат се в една разрушена, останала почти без никакви следи на живот, земя и трябва да възстановят начина си на живот. Няма цар, няма никакъв друг институт, който да ги обедини. Единственото нещо, което могат или на база на което могат да регламентират своя нов живот е Моисеевото Петокнижие. То е факт вече. Значи, по тази причина във времето на Израел, именно това е след връщането от плена, имат нужда от един вид конституция. Тогава те това и правят. Оформят Моисеевото Петокнижие като своя закон на еврейски Тора, като своя конституция и по тази причина именно тогава, а не по-рано или по-късно, Моисеевото Петокнижие придобива вида, който имаме днес. Сега, като казвам, който имаме днес, няма предвид българския текст, няма предвид на български език, имам предвид текста в неговата бруто форма, който стои в оригинала или в текстове, които са най-близко до оригинала. Това Моисеевото Петокнижие според еврейската представа представлява една трета или една част от целия Стар Завет, който те условно разделят на три части, затова казваме една трета. Тази първа част на Старозаветния сборник представлява това Моисеевото Петокнижие. Следващите книги след Моисеевото Петокнижие, не знам дали знаете тяхната последователност, отворите съдържанието ще ви, това са Исус Навин книга, Съдийските книги, известно още като Самуилови книги, продължава нататък през другите исторически книги, Ездрани, Емия и прочие. Тези книги условно са наречени в еврейската история пророчески книги. Обърнете внимание, тук има леко разминаване. Ние наричаме в нашата традиция пророчески книги, книгите на пророците. Исаия, Еремия, Езекиил, Даниил, да не сте малко. Юдейската традиция обаче възприема като пророчески книги, ранни пророци и другите, защото според тях Иисус Навин е пророк и Самуил е пророк, Самуил с него се свързват. Книгите Съди Израилеви, Руд, книга Първа и Втора Царства, които западната традиция са известни като Първа и Втора Самуил. Този пророчески дял, значи тези книги, които принадлежат на този втори дял от Старозаветния сборник, се пишат, те са в процеса на писване, но още не са окончателно оформени, т.е. не са минали без последната си редакция. Отварям една скобка, за да ви улесня. Може би трябва да си помислите за линеарната функция автор, писател, редактор. Автор е този, който произнася словата. Писател е този, който записва. Редактор е този, който предава на тези записани слова окончателния вид. Един пример. Пророк Еремия е пророк на живото слово. Той върви, проповядва, той е постоянно в движение, той е хвърлен в затвора, хвърлене в кладеница, така нататък. Той проповядва навсякъде, но не пише. Писател на неговите книги се явява неговият ученик Варух. Значи автор Еремия, писател Варух. Имаме обаче една късна редакция, една късна ръка, която в крайна сметка прави от тези събрани писания една книга, която да могат хората да четат и да разбират. Защото иначе то би било просто нахвърлени слова или някакви нахвърлени авторски бележки, а то трябва да стане текст, който да може да се чете в синагогата, в храма, за частна употреба и каквото и да е. Така че винаги си мислете за този процес, през който трябва да мине всяка една книга. Автор, писател, редактор.
малко да се